Базуки! Айде! Яга идга агромобиламе. Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея? Защо си тръгна изведнъж? Защо да живея? Ще кажа като мъж на мъж и да боли ще мине. Не е лесно, но се дръж, не се пробива и си. Остави ме, нека се напия и с трезели ще се убия. Нека пием двамата тогава, но да станаш трябва да служа. Остави ме, нищо не разбираш, да боли отново ще умира. Още е постраша и отрада, като гледам моя си